Ейте хора, един фен дойде да му се подпише и да покаже, че се е абонирал. Айде да видим. Чакай да вляза. Така че... Ти къде беше писал? А? На едно видео, но забравих кое беше. Ще погледнем всичките. Ще се спориш някой. Добре, ти си ми я даш, може би. Да. Добре, или на баща ти е по твой профила. Окей, сега ще се подпишем. Така. Къде се подпиша? Окей. Сега. Само снимай. Така жма. Тук сме. Така е. Това е моето момче. Ще напиша да си имаш спомен. Това е когато имах 11 абоната. Сега имам 11. Абона. Да. Готово. Ай. Готово ли? Така. Отблагодаря ли си? Да.